Хело! Здравейте, приятели! Аз съм Ваня Павлов и току-що приключих със своята тренировка вкъщи, както виждате. Доста съм енергична, доста заредена. Докато тренирам, гледах едно клипче, което ме мотивира да споделя с вас малко повече информация за калориите. Отново повтарям, аз не съм експерт, нито фитнес инструктор, просто ви давам моята гледна точка за нещата, които ми помагат, какво се случва с моето тяло и така нататък. Надявам се да има ефекти при вас и да постигнете същата енергия и тонус, който имам аз в момента. Много неща зависят както от спорта, така и от храната, т.е. трябва да ги съчетаваме правилно. Когато вечер преям и си легна, сутринта ми е тромаво, трудно ставам, нямам енергия, просто защото съм си легнал с пълно коремче и съм затруднила храносмиването си лежейки. По-добре е да приемаме повече храна сутрин или през деня, а вечер поне 2-3 часа преди лягане да не консумираме нищо. Гледах едно клипче, което говорят за калориите и доста се мотивирах не просто да следя своите, ами да знам в коя храна какво има като съдържание и по този начин да мога да се храня осъзнато. Имам едно пищовче с 15 храни, които могат да ям колкото си пожелая и да остана слаба. Уоу, това е за всички дами. Направо супер! Едно нещо, което сигурно много ще ви изненада, е пуканките. Всеки си мисли, че пуканките са супер калорични, даже като отида в киното и си казвам, оле, сега нали дали да си взема пуканки, дали не, нали, ще се издуя с тях и така нататък, но проблема при пуканките идва това, че слагат много масло и сол вътре. Вие може да си приготвяте пуканки вкъщи, които да са без масло, без толкова сол и всъщност без масло, захар и така нататък, пуканките са 31 килокалории. Второто е целината, която е 6 килокалории. Може да ядете колкото си пожелаете целина, въпреки че не е от най-любимите, поне за мен, храни. Може да се съчетава с салата или някакви такива неща, вече от това, че те ще кажат. Патладжана също така не е изобщо калоричен, той е 24 килокалории. Портокала е 43, а грейпфрута 30. Тоест, може да си консумираме поне по няколко плода на ден. По-добрият вариант, отколкото да пием сокове, тъй като те са пълни с захари и с какви ли не още глупости вътре. Така че целият плод е за предпочитане при всички положения. Мандарината е 40 килокалории. Тиквички обичате ли? Охо, аз особено печени. Тиквичките са 42 килокалории. Тук до момента всичките храни, които изредих, няма някоя, която е с над 45 килокалории. Имайте предвид, че това е суров продукт, нали? Не е в манджа и така нататък. Защото ако е сготвен в манджа, супа или каквото и да било там, гюведжи и така нататък, трябва да прецените грамажите на нещата, на хранителните продукти вътре, за да може да сте наясно точно колко калории приемате. Също така има в интернет калкулатори, калорийни калкулатори, така че може да пресметнете колко ще ви бъде необходимо на вас за деня, нормално количество, за да поддържате килограми и колкото по-малко приемате, съответно ще отслабвате. За отслабване сега ви изреждам остатъка от храните, които няма да ви повлияят кой знае колко, нали, за това да дебелеете, т.е. те са нискокалорични. Краставицата, то тя си е само вода, честно казано, така че краставици също може да се консумират на воля. Цвеклото, то е 40 килокалории. Едно сварено яйце е 80 килокалории. Имайте предвид, че яйцето, белтъка му почти няма калории, жълтъка е по-мазен, така че ако сте решили да сварите, може да си отделяте просто жълтъците. 11-та храна, която ще споделя с вас, е ананаса. Едно парче ананас е 30 килокалории. Едно парче, не си помисля, че целият ананас. Едно парче ананас, друго също ябълката, тя е 50 килокалории. Сливите, зелената салата, разбира се, тя пък почти няма
няма никакви калории в нея, това все пак е трева. Така че 3 килокалории може да се пръскате от зелена салата в моментите, когато искате да отслабвате. Също така боровинките, касиса, ягодите, те са по 7 килокалории. Разбира се, говорим за малки количества, не нали, да изядете 1 кило боровинки, защото все пак калориите се определят и от количеството, което приемаме. Тук става въпрос за 100 грама. 100 грама касис, ягоди или боровинки. Също много хубаво е, правя си често горски плод, примерно 50 грама, с увесени ядки и кисело мляко. На миксера става страхотно за закуска, препоръчвам ви го. Дава много енергия и се чувстваме сити много дълго време. И последно, зеле, броколи и карфиол. Зеле, броколи и карфиол също може да се консумира на воля. Препоръчвам да са на пара, пред това да са на тиган, защото тиган слагаме мазнина и така нататък. И общо взето това е, са продуктите, 15 храни, които може да ядете и да запазите прекрасна форма. Надявам се повечето от тях да са ви вкусни и да ги харесвате. Просто направете режим, който да бъде удобен за вас, който да може, наистина една ябълка може в чантата да си я носите, ако работите, много по-добре ябълка пред бургер. Никога junk food, защото не просто затлъстяваме, тя е изключително вредна за нашето здраве. Желая ви успех в постигането на целите с тялото. Аз отивам да си взема един душ сега. Поздрави от мен, Ваня Павлова.